Още за разследването на вчерашната авиокатастрофа край Москва. Към момента, като основна версия за причините за инцидента, се очертава повреда в спирачната система на самолета Ту-204. Жертвите днес станаха 5, след като почина още един от ранените. Специална комисия прослужва черните кутии на самолета. Спирачки. По неофициални данни, това е последното, което е извикал първия пилот на самолета преди машината да се разбие. Източник от оперативния щаб за ликвидиране на последствията от аварията е съобщил за Интерфакс, че пилотите са задействали всички системи за спиране, но поради някаква причина самолетът е продължил да се движи с висока скорост, излязал от пистата и като по чудо не е помел колите, преминаващи по Киевско шосе. Кадрите от любителското видео не оставят съмнение, че трагедията е можела да има още по-големи мащаби. Съобщенията на Росавиация изпращат версията за човешка грешка доста по-назад в класацията на вероятните причини за катастрофата. Самолетът Ту-204 е бил управляван от опитен екипаж. Командирът е имал 15 000 летателни часа. Това е много голям опит. От чешкото летище в Пардубице, откъдето е излетяла машината, уверяват, че тя е била в изправност. Друг самолет Ту-204 е имал проблем с спирачната система на 21 декември на летището Омачево. Тогава не се е включил и обратния ход на двигателите. Ден преди злополуката от Росавиация са изпратили предупредително писмо до авиационното обединение Туполев във връзка с техническите неизправности. Руската авиокомпания Red Wings, която притежава катастрофиралия самолет, ще изплати по 2 милиона рубли обезщетение на семействата на загиналите и по 1 милион на ранените. Собственик на Red Wings е руският милиардер Александър Лебедев. Летище Внуково вече работи в нормален режим.